Скъпи братя и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на последния 150-ти псалм. Алилуя! Хвалете Бога в светилището Му, хвалете Го в небесния простор дело на силата Му, хвалете Го за великите Му дела, хвалете Го според голямото Му величие, хвалете Го с тръбен глас, хвалете Го с псалтир и арфа, хвалете Го с тъпанче и хора, хвалете Го с струнни инструменти и с свирки, хвалете Го с високозвучни кимвали, хвалете Го с възклицателни кимвали. Всичко, което диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Амин. Ще чуем и откъс от второто послание на апостол Павел към коринтяните. Първата глава, от 3 до 11 стих. Благословен Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, Отец на милостивите и Бог на всяка утеха, който ни утешава във всяка наша скръб, за да можем и ние да утешаваме тези, които се намират в каквато и да била скръб, с утехата, с която и ние се утешаваме от Бога. Защото както изобилват в нас Христовите страдания, така и нашата утеха изобилства чрез Христос. Но ако ни наскърбяват, това е за вашата утеха и спасение. Или ако ни утешават, това е за вашата утеха и спасение, която действа да устоявате в същите страдания, които понасяме и ние. И надеждата ни за вас е твърда, понеже знаем, че както сте участници в страданията, така сте и в утехата. Защото желаем да знаете, братя, за скръбта, която ни сполетя в Азия. Бяхме под твърде голямо напрежение, свръх силите ни, така че дори се отчаяхме за живота си. Даже ние самите бяхме приели в себе си смъртна присъда, за да не уповаваме на себе си, но на Бога, който възкресява мъртвите. И Той ни избави от толкова близка смърт, и още избавя и се надяваме на Него, че пак ще ни избави. Като ни съдействате и вие чрез молитва, така че поради дадената ни чрез молитвите на мнозина благодат, да благодарят мнозина за нас. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден. Сряда, 3 февруари. Имам лоши новини, каза лекаря. Имаш рак. Шок и страх ме изпълниха. Сърцето ми заби и очите ми се изпълниха със сълзи. Тогава започнаха безкрайните скенери, прегледи, химиотерапии. Битката с рака се оказа най-тежката в живота ми. До Бог не ме остави по този каменист път и аз чувствам Неговия мир и изцеление. Веднъж, докато седях в чакалнята на онкологията, се огледах в лицата наоколо. Видях страх, тревога и отчаяние. Знаех как се чувстват тези хора, защото чувствах същото. Усетих ясния призив на Бога да утеша тези страдащи души, затова реших да се включа като шофьор-доброволец към организация, която подпомага болни от рак, като им осигурява транспорт по време на лечението. Докато возя своите приятели и си споделяме как вървят процедурите или просто си говорим за любим ресторант и за времето, понякога не си казваме нищо, защото няма нужда. Най-важното от всичко е, че имаме възможност да показваме Божията милост и да споделяме посланието за любовта и надеждата в Исус по начин, който не съм си представила преди, казва авторката на днешното размишление. Боже, който ни обича с безкрайно, помогни ни да забелязваме хората, които страдат. Нека им помагаме, така както Ти помагаш на нас. Амин. А мисълта за деня е: Божията милост може да говори без думи. Нека да се помолим.
Всемогъщи Боже, на когото са открити всички сърца и са узнати и са познати всички желания, и от когото никоя тайна не е скрита, молим Те, очисти помислите на нашите сърца чрез действието на Твоя Святи Дух, за да можем съвършенно да Те обичаме и достойно да възвеличаваме Твоето свято име чрез нашия Господ Исус Христос. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас. Thank you.